почти сме стигнали до точката, от която тръгнахме. По пътя има обозначения с нещо като икони на различни фамилии. Вероятно това са апостолите, които маркират по някакъв начин тази пътека. Малко по-надолу ще видим следващия монумент. За нас е готино, защото така знаем, че вече сме стигнали до края. Самата пътека си беше доста изморителна. И отне повече от 3 часа и половина, които бяха показани в Old Trails. От една страна, защото малко се позагубихме по пътя нагоре. Самите следи не бяха точни. Да се връщахме и полутахме. И от друга, просто това е. Сега е колко към 3 часа. Ние тръгнахме в 10 някъде, така че смятайте. Не, 11. Така че това е.